Στη συνέχεια, σαν όσο έχω πει η Σπάνια Μάτσαρο, κούτσι το Κοναράνι, έτσι λεγμένο και εγώ σπερζάτα, τώρα τηλεφώνω τώρα. Μπάτσα. Άρα, ξέρετε, τον γραφάφενο μου βίσκησε πιο. Εδώ είπατε μπέλα ρακία τσεφία. Εννοητά, που μη συμπλούσε ο Μπέσσερ, σε οποίο τσέφε να ήμουν δοκαμένη με κοροπίσκη της Κρήκης. Успешността на бизнесто зависла со тоа как ти сече бойлерот. Мектон Евер бишка му продадо за 1000 марки. Како? Е како не? Но дадо бишката ми даде две кокошки от по 500 марки, книговодство да се затвори ми готово. Аз бървам това му гледам, много лафа. Сигурно и ти си чул. Някаква вълпа, една прави махинаци, мълчиска мълци. Чувам ли нещо на чуват, я бързам с очива, съм Бранко с това рано. И директ не е татко тия, ще беше рано. И шо млада, цяло време сега виски пил. Е пия. Сега да кажем, човек трябва да бъде концентриран, да има една ясна визия, защото трябва да работи. Мисля, някак да планира. Я си имам това, всето ми е ушесели изпланирано как трябва да бъдат работите. Сега, например, обаваме ми вика тук анкета, че има бензинска криза. Фино, лепо, че има бензинска криза, човек трябва да возят коли. Че возят точаци, ако не возят коли. А чим че возят точаци, я с телефона, ало, рамки и бреща. Дайте ми порачте ми, донесте ми, някакво дошлепира, щипки за 10 на улици. И това е джуало, защо е джуало? Ефти ми купуват, скъпи продават, ще завъртиш работа бизнес. Аз за това трябва пълна. Е, сега, компенсациите са после да приказва. Колко да дай трябва, знаеш и повреш, а може да изкомпенсираш какво трябва. Я произведу при тази. Вие е оскопи кирпичи и вие. Имам вече душа джипци, но не го работи това. Ще оправя се. Взимам плитаята ги носам в баня. От Албанците взимам млеко. Млекото го носам. Го опрачам в галичник. Галичани ми правят сирене. Сиренето го взимам и го пакувам като полупроизвод заедно с... Ние мувля доста някакво подръм от това глинта шофача. И като полупроизвод ги носам в Корея. Корея стоя так, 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 так. Това цяло го пакуват, го носят в Швейцария. От швейцарците взимам осмичка мутърчиня и барам на компютъра. Сега, так, так. Е, загледва компютър. Маре, това от мичката му търчи, я как ги да маме ли? А, е, добре, добре. От мичката му търчи, я ги давам от кила, кила и си дава тори, и пак които вречи големи налепки от кила от кила. Порежда ги носам в Румуния, от румунците взимам лим и железо, железото го давам просто в Русия го носам, от Русия взимам тенкови и топови направени, готови обави, буги носам бама на сърбите, сърбите ги взимат, а за тенковите ми дават пакет обава с пакована, стария ли ще бава, това ме късо сбират от комунитарна пола, я лично и на това на дюк, това на дюк, без тая ми работят. И после цапко пия от виски. Е, пиям. Ами трябва да си тепне. Трябва да ти работи бойлерът. Мило, ти си много бистър дете. Ти да дойдеш у понеделник така ме, а сега како ме пратиш цяло време. Да дойдеш у понеделник, кога съм сега, че свършим работа и че работим. Айде. Ще отиде ли? У понеделника, ако ме бяха, някой... Не, нещо тук е.